поздрав звучи от моя брат от Мето и от неговата съпруга. За най-готините младоженци, много специално за наш обичан брат, за Мето. А най-вече за шефа, за моя брат, за Стефчо, за шефа на оркестъра. Те искат да поздравят най-красивите младоженци и цялата фамилия. И така само, това е най-новия кючек на Азат. Кючека Любовна магия. За най-готините младоженци. Браво! И така, ако обичам сега да заповядам Гошката, басиста на групата. Нищо бе, брат, колкото можеш. И така, много специален поздрав за най-спокойния барабанист. Най-добрия, най-спокойния барабанист. За Стефчо Бен, за шефа си, за Мегагруп. Бъдете живи и здрави, Мегагруп, обичаме ви. Ние сме като братя, нали знаете, Стефчо Бен, Мегагруп, тут няма и също. Айде макарам, сега, Азат. Азат, кер нещо нево пали. Нево, айде. Няма нево. Всичко документ. Жан Лола, къде си стирам? Айде, кючека любовна магия. At koydum sana Azat. Aşk masalı. От Гошката много специално за младоженците и за наследника на Наско. За наследника на Наско Илян, спокойния. И така. От младоженеца много специално. Соло. Сашо. За милионера на оркестъра. От Мартин Шаламанов много специален поздрав за управителният съвет на Стефчо Бен. Ритмичната секция. Управителен. 400 не става, да знаеш. Изпълнителен директор на ритмичната секция, господин Деведжи. О, Хаза! Alkış!
за Запки. Моя брат иска да поздрави най-готените младоженци. Най-стрикния, най-оправния за Гошката. Соло. От Гошката много специално. За Стефчо, за шефа на оркестъра, който няма такъв шеф. А така, точно така. Яса! 200 лева за оркестъра от Георги.